Оля, аз съм Радо Тодоров, DJ Smile. И пускам хип-хоп предимно. Това ми е в кръвта още от 90-те години, когато прослушах български хип-хоп. Бачкам по един нов проект, който ще бъде с много интересни лица от българския хип-хоп също така. Ще бъде много интересно като стилово ориентиране на самото парче. Не знам дали има до сега такъв трак в България. За всеки по нещо. Иначе смая от това, че винаги съм усмихнат. И зареждам хората с позитивна енергия. Ако някой търси контакт с мене, може да се да ме намери на във Facebook DJ Smile Миризма или в MySpace пак DJ Smile България, както и да се обърне към лейбъла на Миризма, понеже аз пускам за тях. Ето го менеджера, дистрибутора и най-отговорното лице на лейбъла Миризма, който ме продуцира по тези щастливи мероприятия. Старавам се много, ама той ще обясни за какво става дума, че трябва да се бяга, нали? Да, с много пот.